Аре да видим какво ще стане. Седни си на мястото, моля те. Накарай ме. Добре, стой си тук. Ало, мотресата! Аре, сядай си на място, не те накарам аз да си седнеш, а? Ти ли бе, смешник? Я ела в голямото с мене да те видя какъв мъж си. С твоя гей ли ме плашиш, бе? Хайде, тръгвай, той сега е долу, седи и ме чака. Аре, идвам! Аре, Аре, идвам! никъде няма да ходиш. Госпожо, не се месете! Ангеле, чуй ме. Какво ще спечелиш, кажи? Ще му разбия главата! Ей, заради тази! И? Това ли ще спечелиш? Проблеми. И полиция, навярно. После нов бой и нови проблеми. И много омраза. Нищо не печелиш. Ангеле, в живота има моменти, които са решаващи. И този момент е такъв за теб. Аре бе, какво я слушаш тая, да не ти е майка? Решавай. Само един последен въпрос от мен. До преди 5 минути това ли ти беше целта в живота? Много поздрави да му пратиш.